Студиото при нас вече е Румяна Дечева, експерт по международно политическо развитие. С нея ще коментираме горещите теми от Африка и, разбира се, първо по темата за Судан и развитието, което наблюдаваме там. Близо две седмици след началото на боевете, как се развива конфликтът? За съжаление, все още не можем да кажем, че сме на пътя на финалната права, за да видим разрешение. Но самото развитие на този конфликт показа много системни проблеми в преодоляване на конфликтите и в решаване на конфликтите. Не само в Африка, а въобще в света. Накъде се развива? В момента все по-ясно можем да кажем, че конфликта продължава да бъде там, където са базите на двете армии. Продължаваме да слушаме, че едната е по-легитимна от другата. Нали, това е по-добрия генерал и по-недобрия генерал. Но така или иначе, при положение, че и двамата са били част от едно мирно споразумение с цивилно правителство, това прави и двете армии легитимни. Не само в тяхното национално пространство, но и в международното. Факта е, че за това цивилно правителство, което беше ръководено от Хамдук, който успя да покаже, че в една държава като Судан, която имаше много малко перспективи и възможно развитие, получи се едно голямо облекчение на външния дълг. И беше възможно нещо да се случи. И ето тези точно двамата генерали, Албурхан и Дагало, по-известен така в медиите последните дни като Хамти. Това е малкия Мохамед. Едно така обидно име, което му е приписано, въпреки че той така е познат в територията, в която преди това е бил вожд на собствените си сили. Тези двамата генерали продължават да се борят за надмощие. И явно им се струва, че в момента, в който единият от тях победи, всеки счита за себе си, че единият е той, ще могат да участват в новото решение, ще могат да бъдат отново партньори на цивилните, което към този момент е нереалистично. В понеделник беше обявено при прекратяване на огъня за 72 часа, за да могат да бъдат евакуирани хиляди дипломати, официални чуждестранни лица, цивилни. Изглежда обаче това примирие не се спазва. То е даже още по-интересно. Аз не бих могла да кажа категорично спазвали си или не, защото явно, че и двамата генерали добре работят с международните сили за сигурност, които евакуират собствените си граждани. И до момента, въпреки постоянните предупреждения, че планът може и да не се реализира, всички страни, които евакуират собствени... Най-напред бяха евакуирани дипломатите или онези дипломати, които не са необходими за поддържане на дейността в кризисни ситуации. След това започнаха да евакуират и гражданите на страните си, като някои страни, като Обединеното кралство, имат огромен брой собствени граждани, много от които са родени и израсли в Судан, други, които са на работа или са създали там семейства. Но така или иначе, тази евакуация върви в пълна сила. И както страните от Западна Европа, където сме и ние, ето очакваме 21 българи днес да пристигнат в София с партньорски полети, но по същия начин и Турция, например, която абсолютно самосиндикално организира изтегляне на собствените си хора от Судан през Етиопия, Гондар, една друга територия, конфликтна, което пък допринася до едни други развития. И всъщност тази евакуация показва колко е кризисно състоянието в Судан за цялата регионална стабилност. 270 хиляди бежанци се очаква да напуснат Судан към съседните страни. Южен Судан, Египет, Чад. Фактът е, че някой може да евакуира в Чад, показва всъщност изключително тежка хуманитарна ситуация. Южен Судан,
друга територия. Има 1 милион бежанци от Южен Судан в Судан. Сега, от Судан едни суданци, не южно-суданци, отиват към Южен Судан. Това преселение на народите няма начин да не доведе до допълнителен стрес. И знаеки, че преди началото на този конфликт Судан имаше 16 милиона суданци без миграционното население, зависещи от помощ хуманитарна и хранителна от Световната организация, просто показва колко е тежко. И тук има още една врътка с световното положение, която прави още по-тежко тежък анализ на Судан. Судан зависи от храна. Значи Судан, който би могъл да изхранва половина Африка, Судан зависи от храна. Част от храната идваше от Украина. В Украина сега не се знае след 18 май ще може ли да се изнася това договорено преди зърно или не. Отново Световната организация се намеси чрез програмата си за прехрана да каже, че ето, ние можем да изкупим това зърно, което България и другите 5 страни, които не желаят внос, не желаят да минава към тяхна територия, така че Световната организация по прехраната ще изкупи това зърно и ще го изпраща към къде? Към Судан. За да може военните, сега това е спекулация, разбира се, и се базира единствено на предишния ми опит, но почти мога да се закълна, че ако няма някакво положително развитие, тази храна попада в тези военни и паравоенни групи и те започват да решават, така това го правят в Дарфур вече 20 години, кой ще оцелее и кой не. Тоест, цялата световна политика още веднъж се завърта. И имайки предвид, че Съвета за сигурност в момента се председателства от Русия, заседанието понеделник, за което стана дума от една страна, САЩ договаряше премирието, което успешно го направиха и то така или иначе помага на много, на десетки хиляди да напуснат, вероятно стотици хиляди ще се възползват от него. От друга страна, Русия направи едни декларации в Съвета за сигурност, много от които по-голяма част от страните в света биха симпатизирали, ако са извън ситуацията на конфликта. Остава да видим сега в тази ситуация на конфликт как ще бъдат разглеждани. А по-конкретно за нуждата от нов ред. Нов ред е в името не на политическо надмощие, което какъвто ред вече имаме 70 години, е в името на едни по-нормални условия за развитие, от каквито Африка има моментална нужда. Вие споменахте в началото нещо много важно, че в момента боевете в Судан показват системни проблеми в решаването на конфликти навсякъде по света. Кои са тези системни проблеми? Ние знаехме за това, че в Судан ще има криза на 6 април, което е 9 дни преди кризата да избухне. Световната организация много зле се справя, да не кажа не се справя, с предотвратяване на конфликти. Много по-силни сме, международната общност, така да включим в нея всичките 8 милиарда граждани на света, да решаваме конфликт, когато той вече е избухнал, да събираме сили, да и се изпращат миротворци, миролюбци, войски и по някакъв начин да се налага мир и да се правят пазарлъци. Много по-лесно е решаването на конфликтите в момента преди те да са се случили. 6 април беше крайна отложена на няколко пъти дата тези двама генерала да се разберат какво точно и как правят, за да може да се направи график за провеждането на граждански избори. А виждаше се, че те не се разбират. Виждаше се на къде отиват нещата. Ставаше ясно, че Ал Бурхан, който е лидерът на националната армия, не приема войските на генерал Дагало като необходими или като ценни за бъдещата национална армия, въпреки че има такъв подписан договор преди това и че там те не се доразбират. Генерал Дагало, разбира се, направил всичко възможно, за да може от Джанджавид, тази една така доста зле известна в Дарфур, с набезите си, с насилието, с етническото чистене, армия да стане колкото може по-голяма, за да му даде това една по-голяма сила в преговорите.
Но и самият Бурхан не е някой, който е, има чисто минало. Той е обвиняван също за етническо чистене в същия Дарфур. Тоест, това са хора, които имат едно споделено минало и би трябвало да могат да го разрешат. Ето сега президента на Южен Судан се очаква да отиде и да разговаря с тях в рамките на една международна група отредена. Но всичките тези тримата бяха част от същото политическо устройство на Судан, преди Судан да се разцепе на две. Тоест, има много знаци по пътя, че този конфликт идва. Ние като Европейски съюз, като на политическа организация на базата на принципи, би трябвало да ги разчетем и да имаме нашите дипломати там с по-активно действие, т.е. да им се даде мандат, да им се дадат необходимите ресурси, административни, финансови. Но ние някакси винаги се забавяме и това го вършим след като вече на терени имаме, ето сега се казва, тежка артилерия, нали, по-леко оръжие, и в двата основни града, столицата Хартум, която е център не само на военните формирования, но и на цялата администрация, на дипломацията на страната, и по-големия град, който е Омдурман. Омдурман, те са два града от двете страни на брега, на двата бряга на река Нил. Омдурман е по-големият, с много по-малко боеве, много по-малко, и те са предимно на брега, там където са военните поделения. Хартум, който е мястото, където са стратегическите позиции на армиите, е всъщност по-защитен, защото армиите се блъскат една друга. Този конфликт все още не е излязъл в онези рамки. Знам, че много цинично звучи за всички, които в момента страдат тази страна, но конфликтът все още е ограничен в рамките на интересите на двете армии, което е добър знак, което дава възможност на всеки, който има желание да работи за налагане на мир, вече тези, явно те сами няма да го постигнат, да го направи, тъй като продължава да бъде в рамките на интереса на двете армии. Намери ли темата Судан място в дискусиите на Съвета за сигурност на ОНЕ, които се проведоха в Нью-Йорк? За последните две седмици, от 15-те почти две седмици, те са две основните теми. Украина, Судан, Украина, Судан, Украина, Судан. С малки изключения се появяват и други. И много от допълнителните информации, особено под точката и други, също касаят по някакъв начин това, което се случва. Тази всъщност обвързаност на единия конфликт с другия конфликт, вместо да допренася за решаването и на двата, практически създава една много сива, много тъмна територия, която пречи за решаването и на двата конфликта. И може би оттам има едно проекспониране на това, което се случва в Судан. Защото когато сравним двата конфликта и като видим даже и времето, което им се отделя, ясно е къде е основният конфликт и ясно е, че в Судан все още нещата могат лесно да бъдат или много по-лесно да бъдат върнати към масите за преговори. Но ето, например, след заседание на Съвета за сигурност, ръководено от министъра на външните работи на Русия Сергей Лавров, на въпрос зададен от журналисти, той каза, че да, разбира се, че Вагнер групата, ако е поканена, има какво да прави в Судан. Те се самопредложиха да бъдат посредници за решаване на конфликта. Бяха приети от едната от страните, от генерал Дагало, не бяха приети от Ал Бурхан, въпреки че остана една възможност. Имаше един момент, в който беше възможно. Това беше и момента, в който администрацията, дипломатическата администрация на щатите се намеси по-активно, за да осигури все пак някаква глътка въздух, защото пък двете армии не искаха да си дават глътка въздух. Mm. И въпреки Рамазан Байрама, който е в основата на годината, на годишните празници на мюсюлманския свят, те продължиха да,
да воюват. Това, което споменахте по-рано за системните проблеми в решаването на конфликти и за неглижирането на превантивните мерки, които могат да се взимат при такива конфликти, особено в Африка, показва ли ни, че западният свят често си затваря очите за проблемите на Африка и те не намират място в, например, в Съвета за сигурност на ООН или изобщо на друг тип такива международни форуми и срещи на високо равнище, на които трябва по-открито да и по-заявено да се обсъждат? Това е валидно даже не само за Африка, а за целия свят. Ако някой беше обръщал повече внимание на това какво се случва или не се случва в Украина, вероятно и украинския конфликт имаше различно решение. Той си беше конфликт много преди да стане горещ. Но пак по тази дълга пътека на игнориране на проблемите и той беше игнориран. Но конкретно за Африка състоянието е драматично. Драматично е, защото Африка има нужда от свежи средства за развитие, а тя е потънала в дългове. В това си състояние на абсолютно потънала в дългове, Судан, например, бяха 77 милиарда, 14 милиарда, много разумно бяха опростени от Парижкия клуб, което е предимно заеми от европейски страни. Не само, но предимно. Но когато някой направи такава стъпка, започва да се оглежда, защото за да може да освободиш тази страна или другата, а всяка една страна има, като суверенна страна, има собствена задлъжнялост. Те се натрупват регионално, но всяка страна отговаря за собствения си дълг. И когато различните кредитори се оглеждат да не изпаднат в неудобно състояние. Не само защото те не биха желали да се откажат от едни средства, които няма да попаднат в техните собствени бюджети, а и защото ако те се откажат от претенциите си за възвръщаемост на тези кредити, те губят дипломатическата си, икономическата си и всякаква друга позиция в съответните страни. Защото само тези, които продължават да имат претенции, ще бъдат част от това бъдещо икономическо развитие, в което пък ще имат някакви облаги. Африка има нужда от нов ред. 33 от страните в Африка са в категорията на най-бедните страни. От тази група очакваме тази година да изляза страни като Замбия, за която също сме говорили преди. Но други страни, като Судан, например, изключително богати, ще продължат да бъдат в категорията най-бедни по две причини. Първо, ужасно управление или липса на управление. И второ, тази спирала на задлъжнялост, която не позволява глътка въздух. И която, за съжаление, не намира чак такава гласност, когато трябва да се говори за Африка и за проблемите. Със сигурност ще ги обсъждаме и в бъдеще. Надяваме се поне скоро да имаме добри новини около Судан, които да коментираме тук в студиото. Много благодаря.